Здравейте, казвам се Иван Иван, Попряко Раджеп и ще ви представя работния процес на B2, най-добрата българска група Barway. Ето това е риг. Това е трейлър. Тук поставяме нашата продукция. А ето откъде идва всичко. Тук момчетата режат и работят много добре. Оп, ето е катерицата Митака, той режи, малко подрязва, но няма проблем. Ето го и Митака. Ники, усмихни се, Ники. Оп, айде, изоставаш. Стефчо, не подрязвай, Стефчо. Не подрязвай. Я надуй пуски, моето момче. Надуй пуски. Така, браво. Защо да обаеш, бе, Светли кака? Защо да обаеш? Не си ти. Да обаеш. Оп. Опа! Ето и първия кандидат за мечка днеска. Ето. Опа! Ето, виждате ли колко лошо режи манката? Браво, его! Оп, Митака. Ето го и най-добрия. Авточето, драйвера. Оп, ето и това, което кара. Оп. И мисля да снимаме този странен индивид, който се нарича хасковица, холандеца или как си искате. Работа, ето. Оп, нека се качваме при пакерките да видим. Оп. Ето е Румито, тя пакетира андероид винаги, нищо е първа пакерка. Оп, Тони, добър ден. Нямам от камерата, нямам, ама не са и пречи на работата, пречи на работа. Ще има 50%. Няма да има 50%, днеска сме последния ден. Оп, Огито, уж новата пакерка, пакетира бързо. Оги, аз се усмихни, помахни на камерата. Така, майли пакетирай през същото време. Оп, ето е красито, последната пакерка, бърза пакерка, много пакетира, ето не може да видите ръцете. Бързо, ари Краси, по-бързо. Шибко, Краси, браво, червената, ето кой ще вземе червената. Ето го и нашия лифтър, ето го нашето момче. Ето го обслужва всички пакерки. Те се не зволни, Оп, и турпичките. И за да стигнем до Христо, който се мъчи да вкарва палета в трейлъра. Оп, от първия път. Това е вече 102-я палет, който вкарва. Това е трейлърът, да вкарваме нашите палети. Браво. Оп, ето го и лифтърче. Айде, усмихнете на камерата. Така прекарахме 3 месеца и половина 4.